Ще разберем да видим, защото трябва да докара ателето после. Ателето! Добре, хубаво. Мале, виж какво стана това от домата. Така, на момчето първо. Сега ще ви дам и чашки за това. Пара внимавай. Не съм на 3 години. Не да го знам, бе. Аз ония ден си изгорих непцето. 3 дена ма боля после. От лаком долу. Иначе и ти не си на 3 години. Не, иначе аз не съм, да. На 15,5 съм за сега. С 108, дето го прави, се доближава. На 15,5 съм. Само бебето трябва да спът повече от нея. Това го спрях. Ето ви по една чашка за Елян. И ето ви и сол, ама тази ще ви дам, защото другата по-малко. Въобще не ти обръща никакво. Изобщо не ме отразява. Нещо не се играе. Не си сипали си кафенци, бе? Да. Тя сега почна да се... Мен не ме снимай, аз на нищо не приличам сега. И прословутите специалитети на Майя. На Майя викам. По една виличка за Еляна да го разбъркате. Като си сложите сол. Как изстоят обаче?